Нека видим видеото сега! Кот Хоук. Супер любов от албума Гуш Фраз. Чуден ден е днес, имаме си пикник. Всичко е на 6, но демони връхлитат и ни пречат. Стана сега с любимия ни пикник. Има вкусна храна, но ето пак, че демоните връхлитат. Ето пита, говорим, имаме си пикник, но и те дойдоха. И аз си казвам пак, че с любов приятел си до мен да. И с любов светия си борба. И ето пак любов тя сърцата. Но е трудно, не стига любовта. За пикник изглежда няма сила, да. И пак сега сме в едно.